Сега е друго нещо. Аз съм размазан. Кажи какво ще стане, си размазан. Сега ще... Тук ще запалим свеща и ще видим как балона се пуква и изгасва свеща. Къде е сега това? Имаме ли кибрид изобщо? Това е запалка, нали? Имаме запалка. Нали имаше и кибрид. Сега да си кибрид, сега да е запалката сега. Ти ще правиш. Виж, аз съм стоплю и така. Ето, там се бъбна. Там се бъбна. Добре, аз ще кача на този стол и ще го пусна, дали аз се качвам на този стол. Ти ли ще правиш работата? Ти ли? Да. Я разкажи, какво ще правиш като си? Сега ще пусна балона и той ще се пукне. Не бе, ще духне свещта. Ще духне свещта и ще се пукне. Не, ще духне свещта. И ще се пукне, нали? Ще се пукне, нали? Май сега, говори. Сега ще го снеме балона. Нещо влезе ли? Нищо не е влязло, бе, глупче. Малко пацалчета. И кажи за експеримента сега. Той беше неуспешен. Какъв? Неуспешен. Защо? Защото се пукна. Добре. Значи ще правим докато не се пукне. И тогава ще е успешен експеримент. Да. Добре. Айде. До нови експерименти. Нови експерименти.